Сега това дето се вижда от терасата. Гледай каква е прелив. Реката, надолу. Това вече те дървета, все едно са на терасата тука. Айде, Бепчо. Що па да ни те снимам? Ето го Бепчо сега, отива ми тати. Тати! Хе-хе! Тати! Татинка! Хе-хе-хе! Я кажи бе, тати! Кажи нещо! Каките, ще ги гътаме ли каките, тати? Я кажи! Ще ги гътаме ли? Добре. Гледай, всякъде си пие Део Красио ракията, сред това природа, на терасата. Нема коли, нема нищо. Ай.